Здравейте на всички! Аз съм Крипер БГ Бобо и днес ще направим клип на PUBG или Play One of Battlegrounds. Така, виждате, че сега ще направим значи ще пусна соло и когато ми зареди картата Шахнок, ще се върна. Така, хере, сега пускам играта. И не забравяйте, ако ви харесва, да ударите по един лайк, да сабскрайбнете. Също може да посетите канала на Enderman BG. Така също лайк, сабскрайб все пак. Ако ви харесва тази игра, моля просто напишете долу дали искате повече клипове на нея. И ако искате, благодаря, защото тази игра ми е като родната душа. Буквално преди толкова много съм я играл, че ще ми стане чудно. Също играта много ма кефи, защото почти винаги има апдейт, което също много ме радва. Контролите са на хубави места. И дори да е само 1 гигабайт, мен просто много ме кефи. Така, аз ще падам на любимото си място, но този път май няма да мога. Исках на кейва, ама явно ще опитам да долетя до него. Дано да мога, не. Това ми въпросът, дали ще мога. Така, отиваме на там. Когато почна да стрелям или чувам някакви стъпки, аз разбира се няма да говоря, защото ще бъда съсредоточен. Също така, преди не помня по колко килове съм правил, обаче по доста килове съм правил и се надявам тази игра да направя също много килове. Знам, че бурята тук доста бързо ще може да дойде, обаче просто тук ми е любимото място за скачане. Така. Това е ново. Така, аз между другото най-много обичам First Person да играя, понеже Third Person ми малко неудобно, такова странно ми. Между другото винаги вземете газа, защото ще ви трябва. Така, чакайте. Ади бе. Къде да се флаша хайдера. И ето близо кръга. О! Едно от моите любими оръжия. А именно фамаза. От тази помпа е малко бъгната. Айде, човек. То от друга не настрелят. Ах, ви гадини. Стори ми се, че има някой. Добре. Отивам си пак тук да лутя. Кон такъв? Коня чочо! Коня чо! Кучо! Чочо! Чочо! Твоята кожа френска чочовска. Ох, мали! Не знам хора нещо.
Нещо поудява. Отде стрелят? Така, раница левел 3. Енерджи. Ойт. Чакайте, че отдавна не съм я играл. И ми малко странно. Ойт. Ох, майко. Ще взема тази семка обаче. Ехе! То тук като тилте тавърс, бе. Аз мисля вече да си отивам към зоната. О! Как якото вече има first person на... Добре, това е ново. Вече има first person, когато карате. Защото преди нямаше. Вау, че... че много ме дразни, което карам в момента, но нямаше друго. Между другото, тук вече добавиха и... такова. Добавиха вече и... сигнални пистолети, което му кефи, защото ви носят пратки. Но такива специални пратки. О! Мали! 30 секунд за световно, бе. Не гориво. По-бързо. Добре. Имаме вече гориво. Аз зато и ви викам, че трябва не да вземате горивото. Виждате ли? Сега му потрябва. Дори да пълни много място, взимайте го. Добре идея. Малко е трудно с тази камера да се оправяте. Айде! Човек! Махаме се. Така. Ай! Откъде ме стрелят? То от 5 страни ме стрелят. Не. Откъде е?
7 кила. Аз трябва бено, няма лутя. Защото изобщо няма нищо. Не бе. Зоната се приближава. Съжалявам, че много шмърка, обаче съм леко болен. О, супер, кола! Аз имам ли газ? Не. Вау, колко е яко! Супер патрони. Потриско. Това. Снайпер. Супер. Не. Това. Сме готови. Ей, не съм в зоната! Ох. Така. Ох. И. Летим! И се забиваме. Каскади, трябва чека. Не бе. Много е лошо, когато стрелните без причина и те така ви надушат, така ви чуват и сте ги. Ямага. Казах ли? Като стрелните без да изкачи. Носкоп. И... Ох. Ох. Така, не бе. Ще се отървем от това, защото не ми се страна. Бързо, бързо, бързо. Ай! Не, ще се... Малко е трудно сега с разпърса. Кробър. Не ми трябва. Мога ли тук? Не. Има ли по 6 оптика?
Така, още уници за снайпера. Шестнайсет не ми трябва, патрони още за снайпера, аптечка, патрони, още много патрони, 420 патрони имам. Не мисля, че повече ми трябва, така че няма да вземам вече. Взимам също за снайпера, защото нямам много. Тоест има няма. Хайде, що сля? Не. Кто скорее отиде? О! Хич не ми е приятно, като стане така. О! Качва се. Как се забих? Забих се като мастия. Ай, ти не може да изкачва. Ай, стига, бе. Така, още една жертва убита. Няма нищо важно. Така че... Тук има от този снайпер доста. Има такива снайпера. Той ми е любим този снайпер. Просто всяко оръжие бих предпочел него. Така, да видим. Така. Няма място. Явно ще трябва да хвърлям патрони. Така вече се освободих място. Голям късмет се кара. Шит. Айде, вие!
5 ли хора? Останахме колко? Колко останахме, бе? 3. Останахме 3. Моята кола замина. Какво? What? Вижте. Това е някакъв пък. Хора, не мога да намеря другите. Ние сме останали само 1 в 1. Ужас. Направо късен така изтръфвам целя. Вече от 22 минути снимам. Шит! Не! Покажи се, бе! Ко стоиш? Хайде! Победа! Победа! Али! Първи. Еми това беше клипът, ми хора. Надявам се да ви е харесал. Доста екшън беше. Също така, ако искате да направим поредица на PUBG, напишете долу в коментарите и напишете други игри, които мога да играя, които искате да играя. Също ако искате, може да играем заедно играта. Казвам се Creeper, Creeper с малки букви, без място, с главни букви БГ. Така. Аз лично се надявам този клип да ви е харесал, но я да видим в шопа дали имаме достатъчно пари за... И Fortnite имат пиле, явно сега и тук. Я да видим една кутия за това, за дрехи, дали имаме пари. Да, имаме пари. Може да вземем и да видим какво ще ни се падне. Айде втора. Шок. Окей. Така. Надявам се да ви хареса този клип. Ударете по един лайк, subscribe и довиждане.